Ще умреш от студо, ей! Още малко само ти отгоре да се намери. Ама няма как да отида. Давай, давай! Ко направи, бе? Той колода. Ей, годе, юнгата. Свир вода. Не се намокриш, юнга. Да, дърпай. Дърпай, помагайте му малко, бе. Не, прием там. Минус 3 градуса е вънка. Дай, брато, дай! Дай! Браво, юнга! Браво, ама. Си ебах майката. Браво! Ево да излъчне. Таз Хонда си ебал. Георгич, на лято ще се снима. На лято ли? Аз на лято. Аре, давай, бе, пробвай, аре, Пробвай, бе, мака. Не им стиска, и на мен не ми стиска. На мокър се разболя, няма. Няма ли страх? Мъже си е мъж. Ай, Борка, влизай. Кани го страни. Аз снимам, брат. Аз ще влизам, ама аз снимам. Дай на мен, аз ще стигна. Ти не можеш да снимаш. Ти кога си държал такова нещо? Кога си държал такова нещо? Чакай, ще го щупиш. Давай, нали искахте Снимай клип? Хондата. Хондата снимай. Снимай Хондата, да видят първата вътре, сега жаби да няма тук. Мръзнеш, бе, брат. Ама той ще замръзна. Няма му нищо, бе. Нямам нищо. Паласките почнаха да излизат. Четвърко тук ли? Как е, мак? Как съм, кажи? Как са? Аре, влез, сярва. Юнга, спирам ли вече? Чакай, снимам още му. Снимам, аре. Снигай. Яла главата да снимам. Тръваме камера. Калта. Калта. Я стягай, ма. Стискай, ма. Така. Те сега работа. Къде ще изтриш много, ей? Минус 3 градуса е вънка в Какво да момента. направим, брат? Те мокър епта. Honda, Polaris, Yamaha. Не, бе, снимай поне да разберат хората кой е истинския мотор, бе. Така, другите не им се иска да влизат. Ей, Сики, всичко е мокро. Ти бъде се прибирай.